Grazie. Tanka da ti gledaju u varijetu. Može pem, svirki baloni. Oj tamo je baloni. Оставиха ли балонче? Балонче оставя. Svirki baloni še Само pem. балон оставя. Bijači. Narkomanija ovdje. Ovdje. Može. Puta madre, me cago en Dios, me cago en la puta. I zakon ima. Ima li zakoni u България? За такви стосец. Не. Има ли? Няма. Тя пише, то биваш, ходиш на деси, топлито е там, и ти си никой. И може да кажеш, че он е то би, он е то захвали, то он е то би. Ще докажеш, Ива? Как ще докажеш? Сърцето. За тебе ми Знали, книжка на кола, знали коприто 6 месеца. Абе, Коста, абе, Психологическа